Се намираме в автосервис Автостъкла, по-точно Дани Глас. В момента имаме случай на пукнато стъкло от камъче. Какво следва, когато се случи, за да не се стига до счупване пълно и смяна на стъклата? Какво? В случая имаме звездичка от камъче. Камъчето удря по стъклото, прави в случая звездичка, нали, за бележка на стъклото, и когато се реагира на време, колкото е по-прясно, толкова по-добър е ефекта. Идва си при нас, залепяме го с лепило, заздравява се самото стъкло и спестяваме доста пари. Спестяваме доста пари, да, от смяната на стъклото с ново. Стъклата започнахме 1992 година, сина ми не беше роден и сме регионална фирма с доста високо ниво. Вие сте едни от най-добрите и искате да кажете, че вашия син още не е бил роден, когато е основана тази фирма и работите толкова добре на пазара. Работим тук с дъщеря ми, с съпругата ми, всички. Браво, за което ви поздравяваме. Какви съвети бихте дали на хората, ако е, нали, за спуканото разбрахме, ако примерно е счупено стъклото и карат, колко дни примерно могат да шофират или веднага трябва да смени? Трябва да се сменя, защото ако ги спрат на пътя с счупено стъкло, правят акт, който струва 200 лева, спират колата движение, свалят номера и после санкциите, нали, и глобите са още по-големи. И това да се реагира по-навреме. А много актуална темна е затъмняването. Затъмняването според закона. От пазарско стъкло или от шофьорското назад е позволено. На предни стъкла. На предните стъкла на вратите и челното стъкло е забранено. А вие какво бихте препоръчали? Да затъмняват стъклата или да не ги затъмняват? Ако е фабрично затъмнено, нека си остане така. Не е наложително да се затъмнява допълнително. Ако са зелени стъклата, може да се затъмнят някаква степен. Оригинално стъклата си имат UV защита, която, нали, до 30%, която е... А друго нещо искаме да попитаме. Автостъкла Дани Глас, какви услуги извършват? Полираме стъкла, сменяме, огледала правим за обратно виждане, такива, нали, пукнати леко от точки от камъчета също лепиме, както в това случай. Повдигащи механизми ремонтираме. Всичко още с стъклата. Стъкла за строителни, за пътни машини. За лодки правиме. За лодки, да. Браво на вас. Бронирани стъкла също. А колко струва горе-долу едно бронирано стъкло? Зависи от бронировката. На инкасо колали, на автомобилно, нали, да, автомобилно стъкло. От 10 000 лева нагоре. А нормалните стъкла колко горе-долу струват? То пак зависи от модел, от автомобил. От 150 до 7-8 хиляди. Да, то вече зависи от автомобила. Много ви благодарим. Благодарим и ние.